Киконите са тракийско племе, което е обитавало района между реките Места и Марица с център град Исмар, разположен в подножието на планината Исмар на южния бряг на Тракия. Пръв го споменава Омир, който говори за Исмар на Киконите, където живее Марон, син на Евантий и жрец на Аполон, който закриля Исмарус. Аполодор говори за сина на Евмолп, Исмар, който отишъл при тракийския цар Тегири и се оженил за неговата дъщеря. Тук несъмнено за отбелязване е, че името Исмар се свързва с тракийската царска институция. Страбон говори за Ксантея, Маронея и Исмарус, които са градове на киконите. Войни от това племе са споменати във втора песен на Илиада, като участници в Троянската война на страната на троянците, предвождани от Ефрем и Ментес. В Одисея, Одисей и неговите сподвижници превземат град Исмар и разграбват съкровищата му. Оцелелите кикони извикват на помощ събратята си от съседните градове, които отблъскват пришълците. Според Омир, киконите били храбри и се биели много добре, както на бойни колесници, така и пеша. В същия пасаж се разказва за срещата на Одисей с киконския цар и жрец на Аполон, Марон. Киконите са споменати и в поемата Метаморфози на Овидий. В книга 10, в историята на Орфей и Евридика, Овидий пише: После, с шафранен плащ облечен, по въздушната бездна отново полетя Хименей към бреговете на отдалечените кикони. Там не за добро го призовава гласа на Орфей. Според изследователите, киконите са били известни с златодобива си, който се е предавал като наследствен занаят. Възможно е киконите да са обитавали и остров Тасос, тъй като е факт, че той е бил обитаван от траки, а най-близките до острова племена са били тези на киконите, едоните и мигдоните. Земите на киконите днес са в гръцка територия, а допреди век са били населени с българско население.